И така, здравейте хора, аз съм Демонкрафт, това е следващият епизод на серия сам. Те кучета, мръсни, майка ти, хечо. Серия сам 2. Ето докъде, до тук стигнахме миналия епизод. Ето това е втора мисия. О, патрон! Ка? Баскетболни кошове тук няма ли бе? Too dangerous for swimming. You should use the bridge. Патрони. Той аз знаете кое ще му отрежим. А, що не му се кача? Защо? А, ще отрежим. Ще му отрежим това. Да не може слезе. Педрас. О! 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 Хайде бе! Скачай тука! Водопад! О! Здравей! Олигофренчите. Да! Красива е играта. Много красива. О! Бокс окуш. Тук има... Кво е това бе? TNT. Какво ще го правя това тинти в гъса ли си, ще си го вря. Бум. Нищо. Нищо не правя това тинти. А, това е кол. Окей. Та... Аре, бе, тест. Така. Имам доста от това. Умирай, бе. Майка ти. Умирай, бе. А, аз убих един такъв в първи епизод. Така, патрони. Доста патрони. А, тук не като на Цейса да се скача. Уау! Ти там... Какво е това? Какво? Какво? Ей, ти там. Мама, ти си зад мене, бе. Не мога, бе. Умирай, бе. А, така. Мале колко ти е голям. О. О, о! Тук не бях ли? Явно не. Абе, стига, бе, стига, бе, стига, бе. Просто виждате колко патрони имам това. Не ми се видят или нещо подобно. Пък това оръжие е ултра якото оръжие. Тая игра, който и каквото да казва, мисля да се превъртя в поредиците. Умирай, бе, умирай, бе, умирай, бе. Уми... What the fuck? Ти тука ли си, бе? Умирай, бе. А, и тя ще да ги гръмна. Я ли можем ли? То пък... Какво? А, ти ми фърлиш патрони, мерси. Ти ще ми фърлиш и патрони, бе. Фърли два мангала. О, мерси. Живот. Мостът е як. Цялата игра е яка. О, там нещо дими. Аец, белене. Пак го копирам от... О, мерси пич! О, къщата ти се взриви. Карай! Така, това... Дето димящото го копирах от... Пак от ДЗФЗ. Просто той е... Един от най-яките геймери, които вече не записват. Вече не записват клипове. Можете да му пустите профил на него в V-Box, който е. Майка ти е! Бе, майка ти, бе! Имаме все по-яки и все по-яки оръжия. За тези от вас, които не са играли играта, аз се пуснах... Само два пъти съм я пускал. Нали, преди първи епизод и сега. И вече ми е най-яката игра в света. Тройката не знам колко ще е яка. Тя и първата част е яка. За тройката не вече не знам. Патрони. Ама си... Хабя тия патрони. Съж... Не ли, так му обратното. Ще си ги хабя. Умирай, бе. Хедшот. Вход горе точките ми ли са? Сигурно. А, графиката на играта малко ми напомня на Far Cry 2. А, не ли, на Far Cry 1. Двойката е с...
Много по-яка графика от първата част. Абе, те си мислят, че са много и могат да ме победят. Ма няма стане. Майка ти, бе. Майка ти, бе. Майка ти. Майка ти. Майка ти. Майка ти. Майка ти. Да е жива и здрава. Ко, правиш съм много здрав ли, бе? Много ти е малък. Така, фърлете ми два патрона, моля ти. Два патрона. Искам два патрона, ще гръмне иначе. Ти два патрона. Два патрона. Нахме ли. Ай, минимум още едно. Та този клип може да е разделен на части. Може да е разделен. Ако не... О, това е Пиноккио. О, о, здравей. О, това е якият рапър. MC Фараония. О, бутилка аркия ли носиш, бе? Мангал. А, бе, ти него ли стреляш, бе? Ами те кажи, бе. Латък за коля, бе. Така. Така. Не знам дали ще разделям клипа на части. Сигурно ще го разделя. Да, всъщност, знаете ли какво това може да е... много пъти... В смисъл, снимам сега. Е, цяла вечер те мога си снимам на играта. Ще бъде разделен на части клипа. Fuck you, бе. Така, да... Ще разберете какво ще се случи следващият епизод. А сега... Ще снимам следващия епизод, след като завърша този.